Здравейте! Вие сте с предаването «Ние хората», аз съм Даниела Добрева. Днес ще ви разкажем за пловдивчанина, който изобрети летящ автомобил преди година. Днес той усъвършенства проектите си и разработва нов модел на летяща кола. Какво го кара да се занимава с подобна дейност и има ли интерес към изобретенията му след малко в предаването? Ние хората. Иван Кръстев е инженер. Той е бивш служител на голяма мултинационална компания. Пенсионирал се наскоро. От години се занимава с разработването на различни иновации и изобретения. Тези дни той ни разказа за най-новата си разработка – Хеликар 1. В момента се занимавам с моите, да кажем, произведения, моите изобретения, които вече не са едно и две. Аз имам вече много проекти и разработвай в момента. Това е Хеликар 1, вече работя над Хеликар 2, Хеликар 3, дори имам в най-груб вид Хеликар 4. Това са някои разновидности, които малко по-късно ще ги видите. Станахте известен с първата разработка за летяща кола още миналата година. Защо решихте да правите точно такава разработка на летяща кола? А не, примерно, в посока екодвигател или нещо? Преди това разработих, как да кажа, суперреволюционен багер. Аз работя в областта на багерите и съответно съм направил макет, направил съм действащ с бихибрид, най-различни системи за икономия на енергия, около 5 системи и така нататък, които съм предоставил като дар от мен и към собственика, дори лично съм му изпратил кадри и обяснения тотални. След което просто, как да кажа, видях, че това е... Всъщност, то човек винаги си мечтае, че един ден, особено карайки кола в нашите задръствания, един ден си казва, защо пък да не литнем, да прескочим, нали, това. И съответно, идеята постепенно се зараждаше в моята глава. Дайте да измислим нещо, което да облегчи един ден, защото няма да е днес, но след 5 години сигурно ще започне да се търсят пътища във въздуха, тъй като има и пренаситеност с транспортни средства по улиците, както вече го виждаме. И затова аз започнах да мисля в тази област още от 2009 година. И до ден днешен в моята глава се раждат нови идеи, които аз скицирам, тъй като съм добър художник, първо ги скицирам и след това вече разработвам по-така инженерно. Имате ли информация, съществува ли и другаде в света прототип на летящ автомобил? О, да, сега се появиха няколко. Значи, първият, който се появи, беше на американски първият им модел и който ме въодушеви до някъде, ми даде тласък да започна аз реално да разработвам модел, който да бъде по-добър от тяхния. И съответно мисля, че постигнах това, защото те бяха на по друг начин сгъват крилата. Така. И се само за един максимум двама човека и отделно те нямат никаква, как да кажа, екологична разработка, докато при мен идеята беше и сега и там е да се използват хибридни варианти, в които имаме двигатели, които са с вътрешно горение, плюс електрически двигатели, които да могат в процеса на работа, особено летени, да си сменят действието. Примерно се изключват едните, се включват другите и така се получава икономия на енергия, раз. И второ, се получава екологичен ефект, т.е. отделят се по-малко вредни газове, въглеродния двуокис, така известен. Така се стига до последния вариант на Хеликар, този, който инженерът ни демонстрира. Той е хибрид между автомобил и хеликоптер и би бил изключително удобен, ако се намираме в огромно задръстване. Основното предимство е, че не се налага да се ползва писта за излитане и кацане, а това може да стане от място. Първата ми разработка беше кола-самолет, тъй като по това време така и плюс това един самолет, как да кажа, по-икономичен във въздуха, защото има крила, има подемна сила, която го държи и съответно той може с по-малко гориво да измени по-голямо разстояние, плюс това скоростта там е по-голяма. Той беше кола-самолет с гаваеми в тази посока крила, както птица,
И можеш и да си сгъва едното крило или другото различно, симетрично или асиметрично, и съответно това помага много, когато има вятър, например. И когато има вятър, той отклонява летящото тяло, самолет или птица, и за да избегне това, си сгъва крилата, за да заема по-малка площ. И обратно, когато е по-благоприятно, съответно се разтваря максимално. Или другия вариант, който се използват крилата да могат в движение да се сгъват или разгъват, е когато скоростта е по-голяма, тогава няма нужда от площ, която пречи, нали, съпротива на летението аеродинамична, затова той се сгъва, става с минимални размери с цел да лети по-бързо. Това беше първата идея. Сега по отношение на това, защо хеликоптер? Защото хеликоптера позволява, не изисква писти, не изисква път, не изисква някакви специални места за кацане, било магистрали, било летища. Значи хеликоптера може да лети от най-малкото си свободно место, което се намира дори от паркинга, примерно. Разбира се, без да закача околни, нали, коли. И съответно да касне също на такова едно место, което е най-различно. Може да бъде на брега на езеро, като отиваме за риба, или на брега на морето, или на работа. Може би по-късно ще бъдат разработени специални площадки на покрит и така нататък. Нали, затова и от тази гледна точка е по-интересно и по, как да кажа, практично е да имаме превозно средство летящо, което да може да се издига вертикално и да каца вертикално. Ще може ли по този начин да избягва задръстванията в градския трафик? И то и в двата случая, и кола самолет и кола хеликоптер, е с цел да се избегнат задръстванията, защото един ден ще настъпи насищане тотално и задръстване тотално. Казвам така, малко засилено, защото ще се измислят нови пътища или на две нива, на три нива, както е в Токио в пътищата, но това пък изисква много средства, нали? Както виждате, при нас в България почти няма два пътя, които да се разминават на различно ниво. Защо? Защото струва скъпо, нали? Хеликар 1 ще може да превозва доста повече пътници. Според неговия създател, летящата кола ще бъде 4-местна и ще е снабдена с всички системи за сигурност. По принцип, аз съм привърженик на семейството и на семейния транспорт. Затова и първата ми разработка беше 4-местна и тази също да бъде 4-местна. Тъй като една лека кола обслужва семейство, по принцип е семейно превозно средство, затова би трябвало и тези летящи коли също да бъдат за 4 души. Сега това изисква съответно по-мощни двигатели, по-голяма, как да кажа, по-големи размери и така нататък, но всичко е свързано с теглото. Значи във въздуха най-добре лети това, което е по-леко, или обратно, ако е по-тежко, изисква повече двигатели, за да го вдигнат. Да има това тегло, да го носят във въздуха. Работите ли в посока олекотяване от към материали, с които да се изработи? Да, големи надежди сега се възлагат на най-новия материал, който се разработва, така наречения графен. Графена е вид въглерод, вид, едната му разновидност сега е известна и използвана е карбон, който от въглеродни атоми, но с една структура обемна. Докато графена, това представлява плоскост. Плоскост от много въглеродни атоми, свързани помежду си, но дебелината на един слой е равна на дебелината на един атом. Може си представите колко е тъничък. Се предполага, че е с добра здравина. Значи, за да се получи, нали, по данни, които аз съм начал, разбира се, интересувал, за да се получи примерно плоскост дебелина 1 мм, са нужни 1 милион листа да се залипат един върху друг, нали, за да се получи такава дебелина, откъдето идва редица трудности. Но какви са предимства на графена? Първо, то е около 200 пъти по-як от стоманата. Топлопроводимост и електропроводимост е примерно 10 пъти по-високо от тази на златото. Изобщо се очаква една технологична революция, когато той навлезне в практиката. Първо в електрониката. Значи всички тези транзистори, които са на силициева основа, и всичко това ще изчезне и ще станат микро, мини, леки и във всички области става. Второ, ще настъпи революция в самолетостроението.
нали, летящи коли ще получат огромен тласък, тъй като телата ще бъдат много леки и едновременно много здрави. И тъй като Хеликар 1 е преди всичко автомобил и едва след това хеликоптер, той ще трябва да има и добри скоростни параметри. Летящата кола ще може да се движи по-добре на земята, отколкото във въздуха. По земята е предвидено, казахме вече, че той е хибрид. Хибрид не само въздуха, хибрид и на земята. Значи задвижването се извърши от задните колела, в които са вградени по един електродвигател във всяко едно от двете колела. Т.е. имаме два електродвигателя, които движат автомобила, нали, по пътища. Скоростта не е голяма, защото неговата цел не е да... Той ще е градски автомобил. Той ще е градски до толкова, доколкото кацаме и примерно подходящо място и близо до къщи или до работа, където искаме да отидем и съответно се придвижваме по улиците на късо разстояние с малка скорост. Ето това е. Затова неговите показатели като автомобил не се изисква да са големи. Т.е. той не е състезател на кола, а просто за прибиране в гараж, в паркинг и така нататък. И втората му, нали, забележителност в това, което аз разработвам, за разлика от почти целия свят, няма за сега никой, който да конкурира моите идеи. Значи, аз съм предвидил тук 8 двигателя. Вие виждате 4, но фактически отдолу има още един. Един отгоре, един отдолу. Значи, дублирани са навсякъде, има по 2 двигателя, разположени на стойки. Тези стойки, най-простият начин да са сгъваеми, както съм го направил аз, има и други, аз имам други разработки с завъртане, 90 градуса, са много по-сложни, но това е най-простия вариант, най-леко осъществим, най-евтин ще излезне. Така, значи, горните двигатели, може и долните, няма значение, примерно тези, които са отгоре при мен, са двигатели с конвенционално гориво, било най-често бензин или дизел, в лошия вариант, лошото по-малки показатели има по-слаби като мощност. И второ, отдолу се поставя задължително тези, отдолу с тези перки, са съответно електрически. Каква е идеята? Идеята е тези двигатели, които са електрически, при литване, при движение с по-голяма скорост, работят като двигатели, съвместно и синхронно с тези горните двигатели. А когато, нали, се издигне във въздуха и набере някаква крайцерска скорост, която счита пилота, че е нормална, тогава се изключват двигателите електрически и те преминават от режим на двигатели в режим на генератори на електрически ток и започват да зареждат една или няколко блока от акумулатори. И така работят, нали, и същото това правят и двигателите с, нали, обикновено гориво, те също зареждат акумулаторите. Но в един момент, когато пилота или компютъра най-вече на таблото покаже, че нивото на зареденост на акумулаторите е достатъчно, за да се извърши самостоятелен полет, тогава се включват електрическите двигатели като двигатели, а се изключват тези двигатели горните, които са с, нали, конвенционални вътрешно горение. И се получава определен период от време се лети само с електрически двигатели. От тук идва икономията на гориво, от тук идва екологичният ефект за намаляване на вредните емисии. Така, и след определен период от време, когато, нали, заредеността на батериите явно падне под определено ниво, компютъра дава команда и превключва автоматично от електрически на другите двигатели с конвенционално горение, на вътрешно горение. И все пак скоростта няма да е много висока, тъй като говорим за градска кола, подчерта инженер Кръстев. Но той е намерил решение и на това в последната си разработка Хеликар 4. За сега обаче тя е още само проект. Скоростта е относително по-ниска при всички хеликоптери в сравнение с самолетите. Защо? Защото няма крила. Моята разработка Хеликар 4 е съчетание от хеликоптер с самолет. Тоест първата ми разработка плюс тази правят Хеликар 4, който има и крила,
който сгъва или разгъва, едновременно ползва и въздуха, за да лети с крилата, които имат подемна сила. И едновременно с това пък има вертикално излитане, след това се завъртат те перки и става като самолет. Има и крила, които го носят и става, ето, супер вариант, когато имаме комбинация от хеликоптер плюс самолет, което дава възможност да летнем от место, да каснем на место и да се движим с голяма скорост хоризонтално. Изобретението е регистрирано в сайтове, които гарантират неприкосновеност на интелектуалната собственост. Иван Кръстев обаче за сега не мисли за патентоване, тъй като е свързано с много време и пари. Цели 6 години са нужни, за да се патентова даден модел. Това според инженер Кръстев е грешна практика, тъй като спъва развитието на новите идеи и приложението им. Това е най-сигурният, но той е първо много дълъг. 3 години плюс 3 години. Плюс много пари. Ето, това е много пари. Затова, ако, примерно, аз бех една асоциация или бизнесмен, тогава нямаше да бъда учен или инженер, съответно, за да може да си ем умен, хем да имаш много пари, нали? Това е тогава, за това... Така както в момента е измислено патентоването, е едно силно спъване на човешкият прогрес. Защо? Защото изисква много време, 6 години. За 6 години, 3 години първо доде отлежи в едно патентно бюро, после 3 години в някаква си национално, всяко едно национално патентно бюро отново му извършва, нали, експертиза и прочее, и стават от 5 до 6 години реално. През това време в нашия бурен свят технологиите се развиват с огромна скорост. Значи ние след 6 години ще имаме патент, да, ама вече технологиите са други. Излиза, че става излишно патентоването в този си вид. Лично аз от мой личен опит стигам до този извод. Значи, този процес трябва да се ускори и средствата трябва да се намалят. Или да ги поема държавата, или някаква организация, която да стимулира развитието на изобретенията и изобретателите, в която и да е държава. Най-вече да говорим за България, на където да се обърнах, към което е министерство, насякъде ми отказаха. Трябва да го кажа определено. Никой не се интересува от иновации, от развитие на новите идеи и приложението им изобщо. Интересът от патентните бюра в различните страни по света към българското изобретение обаче е огромен. Освен това, плодичанинът е пълен с идеи, не спира да скицира и изобретява нови технологични чудеса. В момента има голямо желание в много страни, почти във всички, да бъде патентовано в тези страни. А след като се патентова, значи още 3 години, чак тогава предполагам ще се появи някакъв интерес от този или от този, тъй като той трябва да има на лице патент. Нали? Затова, иначе интересът е огромен от гледна точка на патентните бюра в отделните страни, започвайки от САЩ, Китай и прочие. Да не ги изброявам. Според инженер Кръстев, първия истински летящ автомобил вече е факт, но е много скъп. Със сигурност обаче няма да е далеч момента, в който ще се разработи следващия, тъй като технологиите се развиват главоломно. Има вече построени 2 или 3 в света, които едва ли са заимствали от мен, но решиха да минат също на вертикално излитане и да използват електрически двигатели. Там, значи, преди аз вече бех развил тази идея, сега и те се опит. Нормално е да се търси такъв вариант. Те направиха една кола-самолет, но доколкото ми е ясно, са изработени около 10 бройки в света, т.е. не се ползва с някаква голяма популярност. Има и други разработки, има холандска с 3 колела за един човек, има скорошно време разработка в Словакия за един човек, също подобно на моята първа кола-самолет, в която крилата също се разтварят по този начин, но там няма движение във въздуха, само в едно положение застават. И понеже двигателите са слаби, доколкото виждам само един двигател, съответно само за един човек. Това не, че не може да се направи, може, но моята цел е по-далечна и по-перспективна, отколкото да мислим така елементарно. Така си казвам, аз спирам до тук. Автомобилът ще развива скорост до 250 км в час. Според изобретателя, хеликарът ще струва около 150 000 евро. Високата по наземните стандарти цена се компенсира от минималните разходи за гориво.
Зависи къде се изработва, зависи от какви материали, зависи колко оборудвано с 4 двигателя или с 8 двигателя, нали, може да има и вариант обикновен по-ефтин, когато само с 4 конвенционални двигателя е снабден, съответно ще има по-ниска цена. Има също модул парашютен, ето тук тази част, може да го няма, може да го има, също е опция. Нали? Катапултиране. Да. Значи, както ви казах, имам 8 двигателя с 3 системи на сигурност, т.е. ако едните откажат, се включват други. Има вътре 6 остен, или как, да, 6 оси жироскоп, който дори да изключи един двигател, той компенсира с другите за запазване хоризонтално положение. Дори да откажат 4, с другите 4 работи, дори да откаже един от тези 4, другите 3 го заместват. И в крайна сметка да допуснем, нали, хипотетично, че всички 8 двигателя отказват, тогава се включва или автоматично, или от пилота, съответно се включва този, тук имаме знака на парашют, този модул се отваря и се изстрелва един или няколко парашюта, зависимост от теглото, така че цялото тяло, нали, пада спокойно и бавно към земята, заедно с всички там пасажери, заедно с цялото тяло си успява по най-сигурният начин да кацне на земята, без да, нали, повреди или пък да причини някакви щети на хората. Иван Кръстев е оптимист, че скоро първия хеликар няма да е само прототип, а до тогава той разработва и следващите модели. И на практика е с една крачка по-напред от всички нас в бъдещето. Ние хората. В предаването днес ще ви разкажем още една интересна история. Рокерите от Асеновградския клуб Торнадо искат да направят въжен мост от Асеновата крепост към местността Свети Трифон. Вижте. Идеята на местните рокери ще подпомогне туристическата инфраструктура в района на Асеновград и ще привлече повече посетители. Мостът ще бъде монтиран под Асеновата крепост и ще се вижда много добре в дефилето в града, разказа Ивайло Мирчев от Туристически информационен център. Основната идея, основните хора, които така прокарват тази идея, е мотоклуб Торнадо, местния асеновградски мотоклуб, които пък са в основата на създаването на единствения в света музей на хората с мотори, рокерското изкуство и като цяло тази субкултура. Идеята на този въжен мост е да подпомогне по значителен начин инфраструктурата, туристическата инфраструктура в района, защото знаете, че освен настаняването, основният така компонент на туризма и развитието на туризма е инфраструктурата. Този мост ще се вижда изключително добре от самия град в самото дефиле и ще е малко под Асеновата крепост, като ще догради сами така образ на града като порта на Родопите. Мостът ще свързва, т.е. местността Свети Трифон край Асеновград, където, значи, се провеждат традиционни празници, пехливански борби. Така че това ще е една изключително добра алтернатива за пешеходния туризъм, защото ще може да направи една много така адекватна културна разходка из града и околностите, започвайки от Асеновата крепост и слизайки в началото на квартал Свети Георги, така наречената позната на нас Джордж Махала, където има изключително добре развити като идея културни маршрути, съединяващи храм Свети Георги, храм Света Богородица Боговещение, параклисите Свети Стефан и Свети Свети Козма и Дамян, където е починал Свети Продомни Паиси Хилендарски, неописуемата така възрожденска картина на тесните улички с калдърами и просто това е един адекватен начин, свързващ двете места. Какви са параметрите на това въжено съоръжение? Колко дълъг ще бъде моста? Долу-горе колко ще струва? От какви материали ще бъде изграден? Ами всичко това е в момента въпрос на обмислене от страна на хората, които се занимават с идеята. Само мога да спомена, че ценовите параметри са между 25 и 30 хиляди лева за изграждането на този мост. Като най-вероятно самите материали, с които ще бъде изграден, няма да са, предполагам, органични, т.е. дърво и така нататък, но ще кореспондират по някакъв начин с природата наоколо, за да може да няма някаква съществена отлика и той да стои като петно. Аз искрено се надявам така обществеността да приеме най-важното с един положителен поглед идеята. Разбира се, според Митко Кисов, който е основният човек, занимава се с реализацията на идеята,
до началото на самото изграждане на този мост, евентуално, разбира се, ще има още няколко публични обсъждания и по такъв начин ще се презентира цялостната идея, че хората да са наясно във всеки един момент на изграждането, на какъв етап е реализацията и най-важното, дали всъщност инженерно той ще може да се реализира този мост. Колкото до утрешното обсъждане, аз така искрено ми се ще хората да се заинтересуват, да дойдат днес или утре, разбира се, в рамките на целия месец февруари. Макета ще бъде в сградата на туристическия център на площад Хайтово в Асеновград, където ние ще можем да дадем информация на всеки, който се интересува за това по какъв начин ще се реализира тази идея. И разбира се, ще очакваме и мнения на хората, препоръки и така нататък. Има ли идея вече откъде ще даде финансирането? Идеята е следната. Идеята е да бъдат поставени кутия или две с идеята там да бъдат събирани средства. Това до една степен ще покаже колко хората ще бъдат ангажирани с това нещо, дали искат в техния град да има още един допълнителен, удобен пешеходен маршрут. И съответно организаторите на тази инициатива Мотоклуб Торнадо имат идеята да тренират много сериозно и с фирми, асеноградски бизнесмени, да подкрепят финансово идеята. И евентуално, казвам евентуално, ако не се намери нужното финансиране на 100%, тогава идеята да бъде дофинансирана, но не като цяло, разбира се, от общината. Така че опасенията от това, че общината изцяло ще финансират тази идея, са неоснователни. За сега не е ясно дали съоръжението ще може да бъде изпълнено инженерно. Това предстои да бъде обсъдено със специалисти, уточни Ивайло Мирчев. Ние хората. Това беше нашата история днес. Разкажете ни и вашите истории на телефон 0700-199-33. Бъдете с нас и следващата седмица, отново в понеделник, точно в 18. Довиждане!